Иначе аз няма да мога да изляза на сцена без живота ми да е комедия. Аз съм Георги Кючуков, но вие може да ме речете просто кмета. Кмет сме в София Лайф Клуб на моя първи голям спешъл. Това е най-големия клуб в София, който може да приюти такова мероприятие. Събитието е sold out, което е изключителен комплимент за мен. И има малко напрежение, разбира се, защото ще дойдат над 400 човека, което за стендъп шоу е много сериозно нещо. Истината е, че стендъп в България се развива с бесни темпове. Адски много хора в момента правят стендъп. Аз пожелавам успех на всеки един от тях. Най-егоистично нещо е да кажеш, искам само аз да съм. Това пречи на всеки. Аз искам да има адски много хора, които се занимават с стендъп комедия. Защото ще помогнете на мен, ще помогнете на вас. Сцената има нужда от яки артисти, сцената има нужда от яки комици, сцената има нужда от забавни хора. България има нужда от забавни хора. Връзката ми с комедия, тя е започнала още когато съм се родил. Аз не съм спирал с комедията, независимо, че не съм я правил професионално. Най-спешните неща в България са под формата на оплакване. Този битовизъм, това нещо, което всички си го мислят, всички знаят, че е така. Обаче никой не смее си признае. Аз излизам и казвам, хора, това е гадно, това не се случва, това е тъпо и на мен ми се случва. И хората се смеят, че знаят, че е така. В момента, в който чуеш първия смях, вече нищо не може да се бори. Ти си цар на сцената, ти знаеш, че тия хора са ушли заради тебе, знаеш, че е забавно, знаеш, че е яко и се надъхваш жестоко. Брат ми идвал да ме гледате 4 пъти и баща ми идвал да ме гледа веднъж. Най-големият ми грях, ако трябва да бъда честен, е, че майка ми не е идвала нито веднъж. Майка ми е много сериозен критик за хумора. Тя не се смее на всичко. И може би това до някъде ме притеснява, защото ако свърши, защото да каже, не ми беше толкова забавно. Аз това трудно би го понесъл. Трябва да съм честен, майка ми да не мога добре. След шоу най-често, което става е да се избърша под тъл челото. При едно голямо уиски си казвам и тая вечер мина. И се надявам хората да не ме чакат с домати, като изляза пак да ги поздравя. Ако се усмихнат и щастливи имат на здраве, вечерта е била успешна. Това е едно стендъп шоу. Хората се тръгнат усмихнати, щастливи и аз знам, че съм си свършил работата. Най-якото, което ми е казал някой след шоу, беше когато един човек ми каза, че се е развел наскоро. И каза, че това е било най-приятното нещо, което му се е случило, откакто се е развел. Второто нещо беше хора, които ми казаха, че преди 2 дни са били на погребение. Те изобщо не се искали да излизат и ми казаха, че в момента, в който са били на моя шоу, след това за половин час от моето време са забравили, че са имали неприятен и тежък момент в живота си. Това са признания, които аз никога няма да забравя и които ме карат да продължавам да правя все по-добре и все по-силно това, което правя. Сега ще издам една малка тайна. Шоу в Ямбол най-вероятно ще видим в края на януари или февруари месец. Аз много искам да има шоу в Ямбол. Много хора си мислят, че не искам да има шоу в Ямбол. Това не е вярно. Се гордея с този град, много истории са свързани с града и обещавам, че началото на следващата 2020 година Ямбол ще види изцяло мое шоу и ще забавляват всички.